Днеска е 31 януари и сме на пчелина, за да проверим хранителните запаси и да сложа храна. Преди 2 седмици 3 бях сложил. Някои кошери са взели цялата храна, някои са взели по-малко и храната слагам твърда храна, Апифонда. Този кошер лятото беше много силен, даде 4 магазина и бях му сложил, принципно бях го заземил с доста мед, не съм вадил отдолу, но явно е имал нужда и сега е взел цялата. Ето го. Ето. Доста е добре. Може би това ми е най-силният кошер. На пчелина. Или един от най-силните. И слагам килограм и половина, защото наистина явно има нужда от доста храна. Не ми се ще да го отварям да проверявам за пило. Така. Погледнем, кошера е доста добре. Ще оставя тази и го затварям.